красавици, много ми е драго. О, о, благодаря, благодаря. Айде, господин Иванчев. Господин Бареков, поканихте на дебат лидерите на старите партии по някои важни теми, увеличение на бюджета, безплатно здравеопазване, промяна в сферата на образованието. Очаквате ли те да приемат хвърлената ръкавица и по какъв начин да се включат тези важни за обществото теми? Те нямат особен избор. Трябва да приемат, защото ние сме предложили 4 възможни дати, 4 града на България, сред които различни региони, като Видин, Смолен. Има всички условия този дебат да се проведе. Този дебат е нужен за българския народ. Всички знаем, че тези европейски избори са врата към решаване на политическата криза със свикването на предсрочни парламентарни избори. И хората искат да чуят не само какви са нашите идеи, те искат да чуят какво има срещу нас. Социолозите са ясни, има 4 партии, които ще се борят за първото място. Освен нашата коалиция на България без цензура, земеделците, ВМРО и Гергьовден, това са БСП, ГЕРБ и ДПС. Господин Борисов трябва да излезе, господин Местан също. Господин Местан няма смисъл да се крие зад Пеевски, нито господин Борисов зад Томислав Дончев. Това е лидерски дебат. Само ние с Станишев излязахме на тази битка, а в нашите листи ние слагаме всичките си знакови лица. Господин Румен Йончев, като представител на земеделците, ще бъде на едно от челните места в листата. Не може ние да играем открито, а нашите съперници да играят вероломно. 3 са темите за дебат: социална политика, здравеопазване и образование. Ние имаме една политика на 3%, 1% за всяка от тези политики. Това не са малко пари, но не са и много, не са непосилни за държавата средства. Ако тези пари бъдат дадени, ще има изравняване на стандарта на регионите. 3 пъти по-лош стандарт на живот, примерно в Гоце Делчев, отколкото в София, но хората в Гоце Делчев и в Хаджи Димо плащат същите данъци. 3 пъти по-лошо, лоша инфраструктура, пътищата ги знаят в какво състояние са, 3 пъти по-лоши публични услуги, по-лоши училища, по-лоши болници, лекарите работят в по-трудни условия, учителите също. Така че ние призоваваме този проблем да бъде решен. И ако Местан, Станишев и Борисов имат други идеи, да излязат и да ги кажат. Това е честната битка, която може да се води за тези избори. Тази сутрин в студиото на Националната телевизия Осман Октай си позволи така за игравка с България без цензура, замесвайки името на Делян Пеевски, в очакване според него той да бъде депутат от листата на България без цензура. Според вас има ли това и си позволява подобни политически шеги? Осман Октай? Той е един крадец. Беше изпъден от крадлива партия като ДПС за кражба на пари. Нали си представяте една крадлива партия да изпъде един крадлив политик, за какви злоупотреби става въпрос? Това са смешни неща. За господин Борисов само искам да кажа, защото това е нивото. Не се говори пак и ни глупости. Този човек наистина е с някакво душевно разстройство като чили. Иска избори 2 в 1. Няма да има избори 2 в 1, защото кампанията вече върви. Изборите започнаха, те ще свършат след един месец. Октомври месец са изборите, както аз съм казал, той трябва да се съобразява вече с това, че има други фактори в политиката. Той не е фактор. Никой няма да го допусне повече до управление на страната. Нека да не се притесняват хората и да не се лъжат. Той днес е обещал бързо да влезе във властта, за да пусне еврофондовете. Борисов нито може да пуска еврофондове, нито да ги спира, нито да ги управлява. Той е един неграмотен човек, нечетящ човек, не знае езици, няма никакъв имидж по света. С престъпно самосъзнание. От тук нататък на Борисов пътя към съдебната скамейка, не към Европейския парламент и към еврофондовете. Но преди това нека да излязат на дебат. Аз мисля, че ние с господин Йончев страх нямаме, а ще участваме на доста дебати с него, където ни поканят. Господин Бареков, днес гостувате в Гоце Делчев. Не е тайна, че Гоце Делчев така последните години се приема като бастион на ДПС. Как и хората се страхуват. Как смятате да разчупите този страх и да хората да ги накарате да го преодолеят? Ами вчера в Сандански напълнихме концертната зала. Никой не беше пълна тази концертна зала по времето на целия преход. Хора набиха господин Станишев на бензиностанцията. Защо набиха господин Станишев в Сандански? Защото той позволи на ДПС да дерибейства в този район. Тук Муса Палев се разиграва коня. Назначил е Тататла, се казва, сега идвам от Банско. Назначил е хора, които дерибействат от негово име. Има срамна коалиция между ГЕРБ, БСП и ДПС в района. Примерно в Банско коалицията е ГЕРБ-ДПС. Муса Палев подкрепя кметовете на ГЕРБ, праща негови остриета да манипулират обществени търгове и поръчки.
Нещо страшно е тук. България без цензура е единствената алтернатива на това, което се случва в района. Затова ние казваме следното. Ако гласуват хората на 25 май за нас, ние ще направим всичко възможно, още преди предсрочните избори, Муса Палев да се махне. Ще възобновим протестите пред областната управа в Благоевград. И понеже ВМРО, когато имат подкрепата на България без цензура, става вече работата сериозна. Този път Муса Палев няма да бъде допуснат. И само да ви кажа защо Муса Палев остана на работа. Тогава аз бях последните си дни в ТВ7. Това бяха протестите срещу назначаването на Муса Палев. Господин Борисов, който играе с ДПС, изпрати в Благоевград Бисер Миланов петното. Петното омраси протеста срещу Муса Палев и момчетата и момичетата от ВМРО си тръгнаха от този протест и той стана протест на петното. А протеста сега срещу Муса Палев ще бъде протест на нашата коалиция, на земеделците, на ВМРО, на България без цензура и обещавам на хората в района масово да гласуват за нас, за да можем да махнем Муса Палев от управлението. В нашата структура има сериозни хора, които са известни с това, че се борят срещу ДПС. Един от тях е господин Недим Таламанов, ето го тук от Трибново, заповядайте господин Таламанов. Известен така със своите позиции анти-ДПС в района и като сложите и ВМРО, аз мисля, че хората просто няма на кой друг да заложат, ако искат ДПС да бъде изваден от управлението. А страха? Страха е голям. Ами ние ходим при тези хора. Единственият вариант е да приборим страха и да им даваме личен пример. Ето днеска пак ви казвам в Банско, ми казват хората, тук страха продължава да бъде голям и Банско иска да дойдете с Каракачанов тук при нас и да правите митинг. И ние сега отменихме едно участие. В неделено ще отиде Росен Петров на 16 май. И ние отиваме в Банско, ще съберем и хора от останалите общини. Ето днес сме примерно в Гоце Делчев, за да кажем, че хората не трябва да се страхуват. Дерибейте са силни, когато има страх. Когато те е страх и ти си стоиш в къщи, в Сатовча, в Гърмен, в Рибново и не си показваш носа навънка, дерибе е дерибейства. И затова тук идва Бареков с народния представител Румен Йончев, за да покажем, че нямаме страх. И да не се притесняват хората. И затова идеята да отидем с Местан на дебат в тези райони. Аз го кана Местан на дебат в Гоце Делчев, заедно с Борисов и с Станишев. Аз не сатанизирам една партия, нито един политик. Най-малкото за това как се казва, каква религия изповядва. Говорим за това, че става вече политиката организирана престъпна група, в която се събират едни крадливи политици с различни цветове и партии, но от статуквото и започват да грабят народа през обществените поръчки и накрая стигат до там хората да не могат да си взимат заплатите. Подходът е важен. Здравейте пак! Всички младежи трябва да се връзва в едно и айде и да победим. Как си го се попреш? А? Може ли да бъде и част от логото на кампанията ви това без страх? България без цензура и България без страх. То самия факт, че е без цензура е да няма страх. Цензурата е едно от минало време, ушким беше, когато имаше комунизъм. Какво се оказа? Че последните 4 години по времето на господин Борисов беше най-големия страх и най-голямата цензура в медиите. Днес, за жало, заради дерибействата на ДПС по места, това не се е променило. Да речем, София, ако се диша малко по-спокойно днес и можеш да кажеш какво мислиш за Орешарски, да го приклещеш или да набиеш Станишев в Сандански на бензиностанцията, е едно. Но друго е да отидеш в Хаджи Димово, примерно, и да видиш срещу тебе едно незаконно циганско гето, което няма кой да ти помогне. Въобще да си решиш проблема. Каза ми жената, изсекли са ромите гората. Или в случая Банско. Днеска бях на среща с бившия кмет на града господин Краваров, с нашата структура, там е нещо страшно. Коалицията е ДПС ГЕРБ, управляват си както си намерят за добре. Ако мислите, че в Рибново е по-различен случай, където ГЕРБ и ДПС се разделиха не заради някакви религиозни или етнически или политически проблеми, а в спор за това кой открадна парите. То това е целият спор в цялата история. Дори само ще ви издам, че момчетата там, които бяха от една цитера анти-ДПС, се обадиха на Росен Петров и му казаха, идва Росене тук да ни оглавява, защото сега ГЕРБ иска да ни яхне. Само, че ние нямаме такова намерение. Аз му казах и на Недим, като отида в Рибново, аз няма да отида да разделям хората. Ще отида да чуя какви са реалните проблеми, да успокоя хората,
Срещахме се днес с 30 на работници от Рибново и мога да ви кажа, че проблема не е неочакван за мен. Хората искат работни места, справедливи доходи. Не може за 1500 лева заплата ти да виждаш семейството си три пъти в годината. Защото това е съдбата на една строителна бригада. А 1500 лева не трябва да бъдат някаква непостижима сума за българския гражданин. Това са нормалните европейски ниски доходи. А ние говорим тук за доходи мечта. След като доходите в България са от 120 лева, че и 40 има по временната заетост. Затова дебата ми към Местан, Станишев и Борисов беше следния. Искат ли да се харчат пари за социална политика, за здравеопазване и за образование? Защото тези пари, изхарчени сега, са инвестиция в бъдещето. Расте необразована, недобре образована нация, расте болна нация. Здравеопазването в България става все по-недостъпно за най-чувствителните слоеве от българския народ. Деца, майки, хора с увреждания и пенсионери. Ето е жената тук, която е посрещна. Питайте я какъв е нейният достъп до лекар. Ние искаме директен достъп на децата до педиатър. Директен. Болестта при детето се развива бързо, дори най-обикновената настинка прерасва в температура от 40 градуса, то трябва да има незабавен достъп до педиатър. Денонощните аптеки. Идвам от така обикалям България. Няколко големи града на България, сред които Плевен и Перник, аз мисля, че и Гоце Делчев надали прави изключение вече при кризата, нямат възможност за денонощна аптека. Което означава, че човек просто остава в изолация. Така че това са много сериозни теми. Плюс това аз искам да бъде дебата извън София. Надявам се, че Местан, Станишев и Борисов няма да се оплашат да излезат малко извън жълтите павета. Искам дебата да бъде посветен на българските региони. Справедливо ли е Гоце Делчев, Хаджи Димово, Сатовча, Гърмен да плаща Банско същите данъци като София, а да живеят в три пъти по-лоши условия, що се отнася до инфраструктура, здравеопазване, база на училищата, достъп до висше образование и така нататък и така нататък. Тук отговора, естествено, че не е справедливо. И последно да кажа, ако настъпи мълчаливо несъгласие от страна на тези трима лидери, да се считат за компрометирани пред българския народ, защото аз няма да спра до тук, аз няма да млъкна, всеки ден ще ги призовавам за този дебат. За мен тези избори имат смисъл само ако има лидерски дебат. Но не с тези второразрядни актьори, като Миглена Кунева и Томислав Дончев, не господин Местан да се крие зад широкия гръб на Делян Пеевски, вие знаете, че неговия гръб не е малък, не господин Борисов да се крие зад тесния гръб на господин Томислав Дончев. Нали така не става? Значи трябва да се излезе и да се понесе отговорност. Народа иска политици, които да носят отговорност, а не такива, които се крият и говорят глупости. Не случайно казах, и днеска го казах и на работниците в Пиринпласт, където бях, господин Борисов очевидно е човек с някакво душевно разстройство. Значи той обещава избори две в едно, обещава, че се връща на власт, той щял да ни оправи еврофондовете, той щял да стабилизира страната. Той е един неграмотен човек, света ни се смее заради него. Той не знае две думи на английски, няма никаква репутация в европейски мащаб. Той е бъдещ подсъдим, бъдещ политик, който ще бъде разследван за многобройни кражби и далавери. Корупцията беше грандиозна по негово време, обещава някакъв реваншизъм. Не, спокойно, трябва да бъде разследван Борисов, Станишев, Местан, да се види безобразията, които те са направили, без емоции, без злоба, без обиди, както днеска го е направил Борисов, и лека по лека, съдебна скамейка, както при господин Цветанов, присъди, решетки и спокойствие за народа. Това е. Благодаря.